Батерия. Тепер колата може да се зарежда. Да. Сега на двама, като се зародила контакта за двата. Аре, забравих. Трябва там. Упс. Забравих, че трябва там. Сега поне го правя там. Да. Оя. Няколко парчета направиш, защото тук са много. Да, аз... А тук са 4. Там, чакай. Окей. Коти! Рози! Чакай. О, чакай там. Ау! Рози! Горе комшия дед на двора. С една минимална загуба, дали ще потърси нещо на изравняване. Подхода и по начина по който ще потърси на дърво, искат да отбележат, искат да не отбележат.